Днес започваме малко по-различно, да. Защото... защото имаме юбилей. Днес да. Е нашата серия номер 100. А кажи са да. Да. Така. За което искаме да благодарим на всичките ни страхотни гости, които минаха от тук. Да. От сървайварите, през гладиатори от Игри на волята, страхотните ергенки, които в момента идват. Искаме да благодарим... Да. Да. Искаме да благодарим на телевизиите, които всъщност ни позволяват, ни пречат да ги правим тези неща. На всичките ни ко-коментатори, които идват да си лафим и да нищиме да. продукции и прочие. На целия ни екип, който отзад седи и се занимава да ни монтира дрънканиците и на Неделчо датата. Мони, Криси, благодарим ви. Да. И Юли, и всички останали. Всички останали, да. Които са зад камера, вие не ги виждате. И най-вече да благодарим на вас, които всъщност продължавате да ни гледате, така че стигнем до 100 епизода и предполагам, що пък не и до 1000. Много ви благодарим, наистина. Не съм очаквал, че това нещо ще се случи. Наистина не съм очаквал, че това нещо ще се случи. Благодарим. Да. Като почнахме, Тоджаров каза, аз им измислил реч, ти само казвай да. Добре. И аз искам да благодаря, естествено, на мама, на тати, на всички там... На академията. На академията, на всички по реда. Да, много яко. Много яко. Ама аз всъщност не съм очаквал друго. Ти не си очаквал да ни се случи с този епизод, като седяхме тук и се напияхме с уиски и говорихме го. Да, не съм и очаквал и друго. Освен това, нещата си вървят както трябва. Да. Супер. Мерси, и сега продължаваме. Преминаваме към нашата нова страхотна ергенка. Нашата нова гостенка, ами какво да ви кажа, тя пак е изключително добродушно, страхотно момиче, което също е при нас, защото реши да не играе роля, да си каже нещата както ги вижда, да си ги каже от сърце и да не се преструва, което в тази вселена е нещо ужасно. Сергенската, Евгениевата вселена. Да, мога какво да ви кажа, не, освен че аз наскоро си смятах, мисля, че имам вече над 120 полета, това е най-хубавата стюареса, която съм виждал. А ти си я виждал там, ли? Не съм я виждал там, сега виждам до мен. И мога да го кажа абсолютно без никакви скрупули, най-хубавата стюардеса, която съм виждал, макар и бивша стюардеса. Е, много благодаря така за хубавото представяне. И много се радвам, че съм при вас на този така специален за вас епизод, 100-тен. Да. И ви пожелавам още 100 по толкова. Мерси, мерси. Ще си турмоза толкова много. С този обаче... И аз са турмоза. Все пак да си кажем за Макарон БГ. Вики, знаеш ли Макарон БГ кои са? Предполагам не, ама не ще ти кажем. Айде, или да. Знаеш, нали? Знаеш. Е, не знам, разкажете. Да, знаеш, знаеш. Обаче ще ти кажем. Това са нашите спонсори, които са много яки между другото. Ако искаш да подариш на някого нещо, каквото и да било, на твоето ново приятелче, или той на тебе от Макарон БГ. Той е на тебе, приятел на Вики. Ако ни гледаш, влез в Макарон БГ, влез, избери нещо. Те имат хиляди неща, всякакви преживявания. Сигурно нещо по-екзотично ще има като за теб. Да, наскоро ще правим месечие, така че... Да. Месечие. О, перфект. Да. Да, значи, колко влизаш... месечие? 6 месечие? Чакай, след малко ще разберем. Така, приятел на Вики, влизаш за 6 месечието в Макарон БГ, избираш и нещо. И ако не оцелиш, първо, че тя може ти би шут, така че внимай, но ако не ти бие шута, тя има 6 месеца да си го смени и с... И стани годишнина. до годишнината имаш право да го ползваш. Да си смени ваучер с нещо, което ти е по-интересно и може да използваш нашия код NADCAST10, който ще изпести някой лев, което винаги е полезно. Да. В принцип, аз съм много зле в избирането на подаръци, така това. Че бих се възползвала. Да, това е Макарон БГ, ясно да. Така. Да. А между другото, ние преди малко, като те обсъждахме, знаеш как кръстихме твоето заминание, че си направиха ракири на пейката, нали? Ние го кръщаваме и пейката, да, не е твоите си гърди. Така беше, да. В смисъл, аз ме ясно, че повлиях на решението на Евгений, но пък се радвам, че бях честна. В смисъл... Аз смятам, че в любовта и не само в отношенията между хората, трябва да си казваш своята истина. Ако човек срещу теб не я приеме или те отхвърли заради това, значи не е твой човек и така. Да, там във вашата вселена сякаш има нещо сбъркано. Вие всички трябва постоянно да се вричате в любов на слънцето, Евгений. Да му се моля. А сякаш вие не изисквате същото от него. Там няма никакво значение. Той какво чувства? Той може да е много объркан през цялото време. Ама... Много е странно това, че той има право да се колебае до самия край. Нали, коя жена да избере, коя да му бъде законна съпруга, нали, докато смъртта ги раздели. Yeah. Но ако една от нас се колебае, как може да си сигурна, че не искаш да му родиш 5 деца? В смисъл, Виктория? Богохулство! Shame on you!
Да, е да. Но затова пък си при нас, така че аз не се оплаквам. Да, аз много се радвам. Да продължи, да. Продължи да прави такива глупави избори. Жив и здрав да е. Да. Поле, между другото, ти го пожела яко, когато си тръгвахте. Да, Поле е поле най-сладката, наистина. Тя ни беше като слънчицето там. Да. И ние така, чувстваме като глътката свеж въздух. Точно така. Според мен тя и в тази напрегната обстановка продължава толкова напред. Да, добре. Даже самата Поле на всеки път се чудих, нали, как, защо съм, нали, защо продължавам, какво става. И, да. Тя във всяко нещо намира нещо забавно. Там, кога си чупихте сърчицата, не обожавам да, чупи даже. Но да ги прави някаква глупост. Да. И на козата, да, дето, че тя не говори. Просто свежа. Да. Тя вкарва лекотата в тези последни серии, защото... Ами да, то напоследък беше толкова напрегнато, че с нож можеш да го режеш. Това и на тези коктейлите бяха доста, да, много нападки, много... Прекалено сериозно. Добре, че беше по-лесно. А всъщност, колкото по-малко бяхте, ставаше се по-тежко, вместо да става се по-лесно. Ми нормално е, колкото по-близо сме до финала, толкова по... толкова повече виждаш, че това нещо е реално, нали? Че накрая една ще, че една ще спечели сърцето на Евгений, нали? Да. Какво мога да го кажа? Да. И ще си тръгне с пръстен, нали? Това е идеята на предаването, да завърши с годеж. Uh-huh. И според мен момичетата не осъзнаваха тежестта на това нещо. Аз затова се колебах до последно. В смисъл, за мен е малко, де да знам, неадекватно да кажа от три срещи на пейка, че това е моят човек за винаги. И че го обичаш. Да, не, че го обичаш. То не е само твой човек, ако не го обичаш. Да, не знам. Нали, не искам да ги съдя и тях. Може, според мен те просто приеха това нещо за тяхната реалност и загубиха връзка с реалния свят и за това така. Има го точно. Това в реалитите го има. Това се случва. Да. Няма това как, идеята, нямаш... без телефони, без нищо и така. Затова е изолацията. Наистина се потопиш вътре, живееш по новите правила и ти щеш, не щеш, влизаш. Да, два месеца не са малко. Там вътре ви изглеждат като 10. Усети ли как Ирина те подхлъзна? Намаза ти скита. Еми, да. Всъщност аз там на момента не го усетих, но в момента, в който си тръгна, си казвам, бе, чакай малко, какво стана тук? Да, и се почувствах доста наивна, нали? Малко така глуповато за това, че по някакъв начин не позволих да ми повлияе, но пък то като цяло си го имаше в мен това колебание, тя просто го подсили и го затвърди. Така че по-скоро съм благодарна, че ми направи услуга, нали? Да бъда честна с Евгений и да си взема моето решение. Така че... Тоест, ти не успя да пречупиш себе си. В смисъл, докато... Наистина, три срещи са много малко. За всички е така. Докато не го почувстваш... Да. Няколко минутки, като си има предвид, че той седи на една пейка и пет момичета една след друга идваме и го целуваме. Нали? И ние това го виждаме и някакво... Де да знам, аз като кукла ли го имахте него? За целувки? Ами не знам, той е просто много сладък, смисъл, като да разполага да го гушнеш и да го цункаш. Да, туто ще има голяма силата. И да, накрая вече аз се привързах към него, затова в последните епизоди бях по-гушлива, нали. Беше ми сладък, беше ми симпатичен. И така, затова се отворих повече, въпреки че момичетата го приеха, нали, че съм се правила на срамежлива, но накрая, нали... Ама той и аз така го приема. И аз така го приема. Еми, така ми изглежда. Сега, ти виждаш една жена да. И от първия път, преди 5 минути ти започваш да я целуваш, да я прегръщаш, не спазваш ли в началото малко дистанция, да я опознаеш и след това скъсявате дистанцията и вече се стига, нали, до по-романтични обмени. Да. Ми ето де и при мен стана така. Да, така става. Нещо съм се правила в началото и после изведнъж съм показала истинската си същност на изкусителница. Не на изкусителница. Знаеш как го приемам? Аз направо ще ти кажа. Ами аз го приемам, че ти всъщност си доста наясно какво можеш да правиш, какво си. И просто преди това твоята несигурност ми изглеждаше като фалшива. Всъщност истинското ми изглеждаше накрая. Това с лекота си сложи краката на него, с лекота си го придърва и си го целуна. Това го коментирахме вчерашния епизод. Това беше много против мен. В смисъл, аз не правя такива неща, аз не свалям мъжете. Наистина. Това съм сигурен, да. В смисъл, вие всичките, там не ви е нормалното състояние, вие да гоните мъжа. Мисля, че всяка от нас превъзмогва себе си по някакъв начин. Там. Да. Аз това просто толкова много ме беше срам, нали, когато го направих това там с нарушаването. Не изглеждаше да се е срам. Еми, след това си го коментирахме с Валерия. Мислях, че Евгений се е отдръпнал от мен, че съм го отблъснал с това нещо. Нали, имаше тази несигурност, че
с тая настъпателност съм го отблъснал по някакъв начин. Не, не, просто... Значи няма мъж, който да си тръгне, ако му правиш ти така, гарантирам ти го. Просто да го кажем така, че когато ти му каза, че си несигурна и че не знаеш дали го обичаш, той реши да те махне. Не е било заради когато се сложи краката и го целува. Да, в последствие, да, това го разбрах. Просто Евгений е от този тип мъже, които искат жените да им засвидетелстват постоянно своята любов. И когато някоя не е на неговото мнение или каже някакво, не знам, колебание, той директно... Той е турчен ли? Прилича на турски актьор. Прилича на турски актьор. В началото много го приличавах там на търкани. И след това те, нали, малко са така са жените? Еми да, може да има някаква жилка. Трябва да го питаме. Ние така и не разбрахме нищо за него. Еми, да, той не... Знае, че свири на пиано. Много хубаво свири на пиано. Ама знаете коя е любимата му творба? Септември. Септември, така е. Добре, да почнем от... Октомври, господин Валерия. Да почнем от началото. Що се записа? Между другото, ти знаеш ли, че миналата година се случи по същия начин. Имаше едно момиче, което не бе се колебаеше между това, дали... При нея беше с предния и с мъж. Да, да. И тя завърши на същото място, на което и ти. Да, между другото, и аз това си спомням. Даже в самото начало много хора ме оприличаваха на Марта. Нали, пращаха ми снимки, нали, колажи, че супер много си приличаме. Имаше, нали, коментари под някакви постове. И аз излезнах, да, по същия начин като нея. Гледай ти. Абсолютно от всякъде. Евгений и Виктор май са познат. О. От свънка, от преди това. Сигурно са ги запознали, дори да не са запознали. Нямам никаква идея. Ама е малко конспиративно. Да. Е това. Да, да, има нещо. Но, там. Да си Марта не е лош. Тя беше от най-положителните герои. И мисля, че си остане до ден днешен с основно положителни коментари. Така че... Много я харесвам. Тя нито влезна в ролята на жертва, нито в ролята на нападател. Остана си горе-долу неутрална и... Тя беше в ролята на несигурната, която не знае дали го обича. Много подобно. Да, от всяка е. Да. И тя накрая, само че тя си избра мъжа, доколкото аз по него усетих миналата година. Докато при теб беше малко по-ти, просто не му се врече. Нищо, че после, когато ти изгледах, каза, че ти не изнесил хрест, просто не можеш. Да, ти на последния синхрон каза, че го обичаш. Да, да. Не, не съм казала, че го обичаш. Каза, че това е това начин. Не, значи аз малко се обърках там. Ага. Наистина имаше объркване, защото аз си тя сядам на пейката и казвам, Евгений, аз не съм влюбена в теб. 10 минути по-късно казвам, аз всъщност бях влюбена в Евгений. То стана малко неясно, нали? Сега влюбена ли съм, не съм ли? Истината е, че бях много повлияна от емоциите след напускането ми. Аз имах някакви чувства към Евгений, нали, някакво привличане. Но не мога да го опиша като любов. Просто там на синхрона се обърках. Ясно. Вече бях много емоционална и да. Да, малко тежничко беше. Според тем, възможно ли е наистина в такова шоу да има истинска любов, а не така предизвикана от обстоятелствата? Ми, не искам да казвам, нали, на 100% невъзможно е, но е много трудно, защото те така са създадени условията там, че да ти е романтично, да ти е любовно, и някак си ти се самонавиваш, че се влюбваш, според мен. Но истинското изпитание вече за връзката е след като излезнете. Да. Тогава в реал може да се разбере. Ти по принцип били от прощаващите изневярали си? Ами бих простила, да. Да. Зависи. В смисъл всичко може да се прости според мен. Ние не сме Господ, не сме съдници. Според мен е доста арогантно това да смяташ, че имаш право да влизаш в ролята на съдник, така че винаги бих чула от срещната страна да разбера за мотивите и така нататък и от това мога да преценя дали бих простила себе си или не. Ох, това пред камера не трябваше да го казваш. Ако случайно в бъдещия ти мъж го чуе, това е един вид му даваш тя каза, първо ще го слушам. Ако ни харесат доводите, може да го обиша. Човека може от сега да почне да си готви реч. Да ти кажа, и Евгений това каза. Евгений каза, че ще прости изневяра. Там на играта със сърчицата. Да. Евгений играм не ме интересува. Трябва да прощавам. Сега не знам. Дразни хора. Въпреки, че не съм изневерявали, сега толкова лесно си говоря, поне не съм разбирала да е. Да, поне се разбира. Ето бъдещо гадже на Вики, не си мисли, че ще заполучи, какво ти да казвам. Що бъдещо ти? Всъщност имаш ли гадже в момента? Аз питам всяка. Да. В смисъл имам човек до себе си сега. Запознахме се малко след излизането ми. Но преди да почне шоуто.
Да, преди да почне телевизията. Да, преди да почне излъчването. Исках да кажа още да беше популярно. Да, преди самото излъчване, да. Да. Значи настоящо гадже на Вики, не ги супер неща. Да. Аз също тогава му казах, нали, че съм участвала, той супер много ми се подиграваше, до ден днешен ми се смее за това нещо, как можеш толкова наивна, че там можеш да се влюбиш, нали, че съм супер смешна и така. Глупости, това си е приключение, да, малкото. Супер готино беше, аз изобщо не съжалявам. В смисъл, да, от една страна е шанса да се влюбиш, но от друга, това си е приключение, което няма как да се случи в нормалния живот. Нали, разбираш много неща за себе си, израстваш, срещаш хора, които няма срещнеш в твоята естествена среда и беше много, много интересно, наистина. Такова, като социален така експеримент. Точно така, всичките реалити са така. Но това няма как да го разберат хората, които не са били вътре. Да. Така че разбирам, запиши го за нещо там, за битие, какво има. Тук битие правим. За... Може ли да готви, да пее нещо? А, кой? Твоя приятел. Моя приятел. Ами той е артист, смисъл художник, е рисува. По това малко така си приличат с Евгений, може би, че са и двамата артист. Хора на изкуството. Да. Да. Аз може би си харесвам такива малко по-отвеяни. Mm-hmm. Да. Най-вероятно обаче знае кои са Фрида Кало и Диего Ривера, за разлика от Евгений. Е, художник е най-малко. Да, да, да. Но да. Добре, значи само за Survivor мога да запишеш. Няма друго по BTV за художници. Еми... Праща да. Го, да почне да те разбира малко и да му се смееш после как е бил кушал. Мога да направят реалите за отвиени художници, мога да навред. Това само Вики ще го гледа. Той аз няма да го гледа. И Вики няма да го гледа. А, че по-добре да не го правят. Той аз и Ерген, един епизод гледам, един не. Ема, просто... все пак знаеш какво се е случило. А приятелите, не гледали сте? Не гледате ли заедно? Не, той изобщо не иска да го гледа, само много ми се подиграва там, когато казах: о, Евгений, искам да ме целунеш. Mm-hmm. И да, и постоянно само: о, Вики, искам да ме целунеш. Uh-huh. Само това го гледаше, понеже аз си го гледах на телефона, нали, там, докато той готвеше нещо, правеше и без да иска го хвана просто това, което казах, нали. Но да, избягваме да го гледаме заедно. Не, разбира се, това аз нямаше да искам да го гледам, ако ти бях приятел, гарантирам. Да, точно, която отвътре съм. Не го разбирам, а на тебе какво, неудобно ли ти е? Някакво много ми е кринч да се гледам. Кринч, да. Някакси... аз се виждам, нали, не че съм играла някаква роля там, но някакси е една моя част. Mm-hmm. По... има го това, че за едно знам, че говоря пред камера, нали, знам, че говоря пред цяла България и някакси съм по-обрана в думите си, в изказа си. Абе, не съм над себе си на 100% и го усещам и се виждам фалшива там. Въпреки че знам, че не съм играла роля. Някакво странно е. Да. Не знам да, дали... И кът... Разбирам те. Да. Абсолютно те разбирам. Да. Да. И като цяло си гледаш такива лични неща, да ги гледаш по телевизията и на мен би им било мега странно. Да. Аз изобщо там в игрите ми беше един вид странно и в Survivor, където съм бил, дето, нали, просто оттичвам и се калям и такива неща. Да, да, да. Представям си, ако ме гледат как се зарибявам с някоя мацка, да. Ме гледат и ме коментират и ме обсъждат, майко мила. Да, признай, как флиртуваш. Личната част и мен не, би ми било много, неудобно. Много срамно. Да, това е супер лично, нали? Това е точно как виртуваш, как подхождаш към противоположния пол. Тя майка ми не може да ме познае, си казвам: Вики, ти защо ги говориш тези неща? Защо говориш тези глупости? Аз ми мамо, не знам. Не знам, просто поддаваш се на емоцията на момента и така. Да. И тя мама седи и така: Вики, сериозно? И тя. И аз съм така... Не, да, ама стигна до края. Два месеца издържа, можеше да се тръгнеш много по-рано. Не, като да все пак е малко като състезание. Е, да, то си е състезание. Щом накрая остава само един от 25, то си е състезание. Абсолютно състезание, да. А според мен да участваш в това нещо е по-тежко, отколкото в игри на волята или Survivor. Наистина, психически мисля, че ти изцежа повече. Ами, така е, да. Да. Нали, вие може да кажете какво е в игри на волята, но там наистина е повече физическо натоварване. Няма го толкова много... Защото при нас го има душевния, не само психологическия, защото си нямам микрофон, психологическия аспект, ами емоционалния. То това е, че емоционално се изтощаваш. Изцедени. Нали, не е приятно да гледаш мъжа, който харесваш, да показва едно и също отношение както към теб, така и към още 10-20 жени. Нали, най-малкото женското его се... Да. Да, това за вас е много специално. Активира, мъже, който обичате и той, който, нали, който ви обича, да, трябва да сте специални за него. Да, въпреки че когато се записвах, нали, за Ергенът, аз бях гледала предния сезон. Бях наясно какво ще се случва, какво да очаквам.
И пак бях изненадана. Пак беше изненадана. То няма как се подготвиш на 100% за това нещо. Значи гледала си предния зон и все пак реши да се запишеш в това нещо. Ами имам си някаква мазохистична жилка в мен. Нещо там работи, да. Аз тази година ви съжалих вас искрено. За съжаление сме си. Да. Обаче виждам и, че всяка когато напуска и е гадно. Това все пак приказката, която я живяете, си има и хубавия чар. Яко е. Виждам го във всички. Имаше ли депресията след като си тръгна? Ами, имаше го, да. Да, няколко седмици след това. Още ми беше много... В смисъл, липсваше ми всичко там, защото ние си свикнахме заедно с самите момичета. Нали, сближаваме се, няма как. Въпреки, че сме конкурентки, го има и човешки аспект. Сближаваш се с тези хора. Особено, когато сте в такова положение, вие... Да. Пак ето. Пак по-документирахме. Вие сте един вид като ветерани от война. В смисъл, друг никой не ви разбира това, което преживявате. Вие заедно ги страдвате тия неща. Нещо, че се кълвете от време. Това си оговорихме и там, че само ние знаем какво ни е било там, какво сме изживяли, че зрителите, никой друг отвън не може да разбере. Нали, в диванчето вкъщи е много лесно да коментираш, тая колко е лицемерна, тая колко е тъпа, нали, как може това, онова. Ама... Нали, ако са там, ще е съвсем различно. Съвсем различно. Наистина, това си е само реалити участници разбират реалити участници. И хората това не се променя. Хората така се делят. Тъпите в реалитетата, умните на дивана. Винаги да. Те се разделят. Да. Но съм много щастлива, че има и доста така адекватно мислещи хора, които вникват, нали, разсъждават. Има. Да. Ти като цяло би трябвало да имаш много повече позитиви. Аз не ги следя точно коя от вас е добра и лоша от към коментари, но според мен бих предположил, че ти си от доста добрите. Не знам, аз също не съм чел. Така, сумарно на мен съобщения, такива негативни, които са ми изпращали, са може би около 10 максимум за целия ми престой. Нищо не. Перфектно. И те са такива някакви, ти си много лицемерна, как може да сменяш лагерите? Да. Примерно, аз съм лицемерна, съм добре. Това, че аз съм намерила някакви позитивни качества в всяко едно момиче, не мисля, че трябва да ме прави лицемерна. Не знам защо трябва да изземам страна, ако си говоря, в смисъл малко като в детската градина, нали? Ако си говоря с Елена, не може да си говоря с Валерия. Нали? Защо? Да, това са тези хора, които гледат на това нещо като на спорт и те си избират единия отбор. Да, ние не сме, дали не сме Елена, Валерия. Не играем в футбол там. Няма такова разделение. В смисъл, цялата омраза идва от разделението. Защо трябва да се разделяме? Реално. Хората по принцип се делят навсякъде за всякакви неща. А то не на зрителя, това, което му е скрито, е хубавите моменти вътре. Това го има във всички реалитета, не само във вашето. Ние дори като сме врагове и събим и се караме, всъщност продукциите обичат това да дават. Да. И хората остават с впечатление, че ние неистово се мразим всяка минута вътре. Когато се хилим и се забавляваме, това никога го няма. Да. И те не виждат цялата картинка. Точно и ме много странно, когато двама се карат, постоянно се мразят, как може после да си говорят, ами много често това правят и се смеят, даже и се прегръщат. Да, и после в нормалния живот. Това и хората, смисъл, зрителите, които гледат, същото е, те също имат приятели, карат се с тях, не си говорят известно време, пак се издобряват. Нали? Това са нормална динамика в отношенията. Ти може да отсъдиш дадена ситуация, да. Поведението на човека в даден момент, да не ти хареса. Обаче това не означава, че не харесаш самия човек. Разбира се, освен дори да не ти хареса и тук различното, в нормалния свят някой може толкова да те ядосети и да прекъснеш всякакъв контакт с него и това ще си остане като някакъв твой враг или неприятел. Вътре го няма този вариант. Вътре ти си принуден да живееш с този човек и той евентуално почваш да видиш и другите му страни, защото никой не е само черен. Точно така е, да. Никой не е на 100% добър, на 100% лош, черно-бял. Няма такива. Всички сме изградени от много нюанси, пластове. Това е само черен забен. За мен почва да е вече. Много е талантлив. Това е плюс. Ние си го хапим и си го плюем, обаче знаем, че реалността около него не е точно такава. Да, и не зависи всичко от него. Добро момче, да. Има неща, дето трябва да помисли над себе си. Надявам се, ако се гледа отстрани. Иначе за таланта никой не мога отрича. Да. Виртуозия, да. Отначало. Значи, как
Отначало, кои момичета първо ти допаднаха, ги чувстваш тия за моите хора? Не, дай първо от записването. От записване. Как реши да се запишеш? Да, записвам. Видя ли го или не? От кои си? Още не знаех кой е Ергент. Да, записах май месец. Но ако беше някъде чеченица? Щях се откажа, че нямаше да влезе. Ти представи. Аз много ми е странно как се записвате, като не знаете кое. За приключението. За приключението. Да. Да. И все пак разчитам на това, че продуцентите ще изберат готин мъж. Да. Нали? Такъв, който генерално биха го харесвали масово жени. Да. Да, то това е цел все пак. Да. И да, доверих им се. Mm-hmm. Да, записах се май месец миналата година в Индия, докато бях. Точно си бях напуснала работата, нямах мъж до себе си, нямах нещо спешно, което ме чака в България. И ми бях настроена на приключенска вълна. След два месеца в Индия и си казаха, бе, защо не? Мисля, ако не го направя сега, кога? Нали? И ми беше интересно как ще се държа в такава среда, нали, в такава по-предизвикателна, провокативна среда. Дали ще мога да западя себе си? И си казах, хайде, пускам се и да видим какво ще стане. И съвсем бях забравила, че съм кандидатствала, и след един месец ми се обаждат, нали, вече за кастинга, и така, си казах, давай. Към скачай. Така е, да, наистина това е правилният момент, когато нищо никъде не те задържа и можеш да си позволиш. И си казвам, защо не? Mm-hmm. Изобщо не съжалявам, беше много готин. А ти по принцип трябва да имаш някакъв опит с това да общуваш с повече жени, защото стюардесите сте повече момичета. Така че не е ти толкова чужда. Но там е много по-различно, защото на всеки полет ти си с различен екипаж. Тоест, дори да не харесваш някой, свършва полета, ти не го виждаш никога повече в твоя живот. Нали, буквално там няколко часа. А тук два месеца, всеки ден постоянно заедно. Да. Сега останаха ли ти някои деца ти много по-близки приятелки оттам? Ами останаха ми, да. Аз съм си в добри отношения с всички момичета. Боряна ми остана така по-близка. С Райчето се чуваме. С Поли. Пам. Така че, да. Значи този лагер на душа. От сега ще я те питам за лагерите. Е, малко умешена. Малко... Поли е от другия. Малко умешена. Тя Поли не е много умешена. Елена, Илин, Валерия, с тях също се разбираме. А, ето тук да, вече. Пишем си от време на време. Да, така че... да, всички съм си окей. Okay. Както вътре, така нямам... и вънка си. Ами, да. Не виждам защо трябва да мрази някого на базата на... Ясно, на това, че не се разбира с друг човек. В смисъл от това, че, например, Елена и Валерия не се разбират, не означава, че аз трябва да взема страна. Като Тими и Туджаров не се разбират, ма си дваната сами приятели. Да, и аз не го разбирам. Тя и Дия беше така, между другото. Да. И тя се разбираше с двата лагера. Да. Отначало в кой лагер започва? Аз с влизане. Не, чакай сега, че самото влизане, като го видя за първи път господина, какво така ти дойде на глава? Хареса ли го или пък викаш то с много дребен? Много хареса. Да, казах си, е много нисичък, ама нищо сега, нали, за любовта няма... няма сантиметри. Любовта няма размер. И много ми хареса, той е много харизматичен. Така има много хубава усмивка, нали, такава буйна. Като Аладин е такъв. Мале... Да, малко, като приказан герой е малко. Да. Да. Само Килимчо и Маймуна му трябва. Имат приятен глас. Харесах го. Началото го харесах. И бях отворена за това да видя какво ще се случи между нас. Да. И вече след индивидуалната ми среща започнаха тези колебания. Нали. Дали реално мога да се влюбя в него и така нататък. А като цяло не знам защо започнах да ги анализирам тези неща. Може би трябваше да се пусна и каквото стане. Да не му се обяснявам. Аз на всяка среща му се обяснявах. Така да? Еми, да, ти не си ни гледал. Гледал съм всичко, ама... Не знам дали показват всичко. Да. Еми, аз коментирам това, което са показали, да. Аз винаги си бях някаква колеблива. Ти да ли кажа, че не си гледала? Аз съм гледал повече от тебе. Да. Тя кажа, че си гледа не и на тези части. Аз си гледам моите си, аз си прехвърлям хоп-хоп, чакам там на пейката, като сме на диванчето срещата. И ти значи първата половина от епизодите не си ги гледала изобщо. Да. До момента, в който Пам те прати на среща и ти се колебаеш. Не, тя каза на Пам, че не иска, нали? Така беше. Да, ти каза на Пам, че не искаш, да. А защо тогава, всъщност? Секунда, само да минем преди това на първото ти странно нещо, което ние много се чудихме тогава. Когато ти по едно време изперка и Крисия ти отне
кризисния момент и открадна драмата, да. Да. Какво беше то това? Се случва, оле, ами това беше още... И монтажно нещо не можаха ни не, да, да се разбрах. Те нещо да. Го направих така, че и аз не разбрах. Мисля, да. Както го гледам отстрани и... Неже in the heat of the moment там. Да. Малко не можах... Нали, не бях много адекватна в момента и си казвам, айде после ще го гледам да видя какво е станало. Гледам го и съм така, бе, постато. И гледам се едно, аз изведнъж ставам такава някаква. Ами... Нещо не те чуваха ли? Ами ние бяхме много тогава, нали? То беше със самото начало, 20 бяхме, може би, 20-20 някой, беше пълен кокошарник. Но това беше с дни, разбирате ли? То не може да кажеш едно нещо. Защото те, нали, го излъчват така, заглушават 20 микрофона и оставят само 20. Зрителите чуват само... Те е двама души, които говорят. Обаче той е една постоянна какафония. И аз не съм свикнала в такава среда. И ми беше много... Не, на няколко пъти се опитвах просто да задам елементарен въпрос. И върху мене се говореше бам-бам-бам. И в един момент просто исках да излезна. Исках да излезна. Не можах повече. Си казах, оф, не мога повече. Не мога да занимавам. Айде, квачки, чао. И си тръгнах. Но да, много се изнервих просто. Ама това беше с дни. И Крисия ти отне драмата. А Криси, какво стана? Тя какво стана всъщност? Тя ме защити ли? Тя се опита да те защити, но много странно беше. Там е монтажа малко, аз не можах да разбера театърът. Тя се опита да те защити, обаче после всичко към нея се насочи. Изведнъж тя стана жертвата. Поне така изгледаше, да. Тъй като те забравих, да, да, но случи към нея и тя почна да реве. Да. Ами то, понеже... Тя Криси имаше тая склонност, нали, да не слуша останалите, да е многословна, нали, едно изречение да го каже в 50. И, нали, беше малко трудно да изслушва другите хора и няколко от момичетата се бяха почувствали като мен, нали, че не им се дава думата, че Криси се опитва да говори върху тях и така нататък. И всъщност то това стана. Нали, в конкретната ситуация... Крисия не ме беше прекъснала или нещо такова, но просто тя го отнесе, защото другите момичета, няколко там, 4-5, се почувстваха, нали, че тя говори върху тях. И затова я нападнахме. Ама то не беше точно нападане, беше като, като градивна критика, нали, че е хубаво да слушаш хората. Или, не знам дали не си го прия така, или го изигра така, но много навътре и беше. Тя просто е много чувствителна. Тя е много добричка, но много чувствителна. Много лично приема всичко. Да, и точно, това много лично идея. Това е изиграва лоша шега, да. Ще ти открадна драмата. Това го коментирахме така. Тръгна Вики да се показва малко с нещо и изведнъж, хоп, Кристия взе драмата и всичко към нея. Да, а пък не можах да се покажа. Тогава изобщо не те показаха теб. Ти беше още... Ние викаме статистки, викаме на тези, които ги показват по-малко. Които изобщо не им дават реплики даже. Някои се тръгнаха без да им чум гласа. Това са хард статистики. Да. Но те, Рая, Лия, аз не съм им чул гласа. Не знам дали имат някакви думи. Може да имат, ма съм ги забрал. И още доста има, които сега няма да седиш. Мария, помниш ли една Мария? Не. Няма да си спомня. Да, Мария, Жени също нищо. А, Жени ще я спомня. С роклите, ама не, я си спомня с роклите и ветрила. А, Жени с роклите. Ветрилата ми кажете, но аз също. Да, да. Да. Така, с кои беше встава от начало? Мога ли да го кажа? Да, ние сме ги питали предните. Ние бяхме 7 стая. 7, да. И предните сме ги питали. Да, ми бях с Боряна, с Мария, с Райчето. Мале, забравила съм вече. Но то е нормално. Криси беше с нас, Меган. А Мария с червена коса ли беше? Не. Значи нещо не мога сета. Да, Криси, Меган и май това бяхме. Да. Дали не забравим някой, съжалявам, ако забравя. В кой момент... Защото нормално е, хората с които спиш, това е и сървайвърско такова, виж кой с кой до кого спи, да разбереш кой с кого е приятел. Ако те си го избират, да. Но тук дори да не си го избират. Да, не си го избират. Да, малко или много с тях ставаш по-близък, защото прекарваш повече време и такова време, което дори не ви записват и ставате, няма как да не станете по-близки. Как скочи изведнъж така рязко при другите, или поне по телевизията изглежда много рязко при Великата тройка? Ами... В самото начало, нали, Айлин и Валерия в началото, те някак си се бяха отделили и останалите момичета не ги харесвахме. Нали. И аз се водих по това. Нали, малко стадно мислене. Те не ги харесват, те са лошите. Нали. И в последствие си казах, абе, аз не съм си говорила с тях. Нали, защо не ги харесвам реално? Нали, замислих се. И
започнах да общувам с тях, нали, да ги разпитвам за живота им и така нататък. И ми харесаха. В смисъл, видях някакви неща, с които резонирам. И си казаха, бе, те не са лоши момичета, нали, на базата на какво аз съм ги отбягвала преди това. И така. И много се изближихме също и докато чакаме за синхрони. Да, не знам защо Елин, Валерия и аз някак си оставахме винаги последни, или на мен така ми се струваше, и се събирахме в кухнята и часове седим, ядем си, говорим си и така. Това се сближава. Според мен, що сте горе-долу на една височина и те не им се налага да пренарежат такова, те има по-лесно да ви наредят така. Да, но ние с Валерия Елин си бяхме редовно с чипсовете. Да. С чипсове? Вие чипсове, трите ядете чипсове? Чипсове, ядяхме чипсове. Презащава в 3 часа. Вау, да. Това не съм си го представил. Е, как подявам, че седите така, като ядете чипс? Е, ние всички бяхме качили. Ние постоянно всеки ден се мерихме. В чипса няма ли мазнини? Еми да, да, именно, много бяхме качили. Само това има, чипс с такива празни калории, дето кога ядеш през нощта. Колко? 7-8 кг бях качила там. Вау, за колко време? Еми за 2 месеца. Еми, чипс, 3 часа са ядеш ли чипс? Да се призная, някои ми изглеждате по-пухкави, няма да казвам кои, за да не ги обиждам. Сега на последните епизоди има някаква разлика. Вижда са... Еми, нормално то, да. Недоспиване, храним се в някакви странни часове, пък и стреса, емоциите. Но пък Боряна, как остана толкова слаба? Е, такава е ръката. Не е яла чипс 3 часа, най-вероятно. Да, тя много строго си спазваше там режим, нали, здравословно се хранеше, постоянно салатки, такива овесни палачинки си правеше. Докато аз много-много патладжани там мазни ядях, фили мажа, каквото ми пада. Патладжани. Ти въобще не ми изглеждаше пухава вътре, така че явно да, и на мен не ми изглеждаш. Ген при теб. Да, аз съм си клечка сега. Да. Пак си ги свалих. Сега изглеждаш, че това мъничка. Аз даже ти го казах, тук ще изглеждаш по-малка на живо, отколкото в телевизията. Ами да, може би е вярно това, че телевизията разширява, нали, че качва няколко килограма отгоре. Хем това прави, хем зависи до кои си. Ако си до големи хора, изглеждаш малък, ако си до малки, изглеждаш голям. И това е така. Ма само при някои хора. Аз сега като ви виждам тук и на живо. До Поли всички сме гиганти. Така ли? Е, Полинцето, миличко, да. А то се вижда, аз като я гушкам, нали, на последния епизод, аз съм и така някак. Долу той е такова малко поличко. Ще видим. Ще видите, да, много е древничка. О, тя много ще ми забавлява, да. Да. Сигурни сме. Кой знае, какви неща ще говори. Да, припам, защо беше онова, където я дръпна толкова ли се притесняваше първо, че ще викне, ще закара за ръчичка, че аз бях сигурна, че Пам ми е организирала среща с Елин. Нали, тогава тя... Да, тя беше шефа. Да, тя беше шеф. Там за мене ти се преструваше. Ама ти сега ще си кажеш. Че съм се преструвала? Да. За кое? Ами, аз за мене ти не даваш вид на несигурна жена. Ти даваш вид на сигурна. Да, да. Е, радвам се, че... Да, и съответно за мен това си беше твоя ход. Всяка се пак трябва да има... Всяка си има нейния си начин да блесни. Според мен ти реши по този начин или така... Че аз съм на тотално обратно мнение, да знаеш, само това е негово мнение. Да, аз мисля обратното, тотално обратното ми излез. Това не знаех какво да му кажа просто. Наистина не бях сигурна в това, което чувствам и не исках да го подвеждам тогава, нали. Наистина не знаех какво да му кажа. И това казах на Пам, бе, Пам, аз нали, предпочитам сега да не говоря с Евгений, исках да си помисля вечерта след коктейла, да си подредя малко чувствата, емоциите и тогава вече да мога да седна и да заявя на Евгений реално как се чувствам. Това ли ти беше първият дълбок разговор с него? По-така специален? Не, тя не говори тогава с него. Аз тогава не говорих с него. Ти тогава не говориш с него. Не, аз тогава чакай малко. Исках малко. Аз ги умешвам. Еми, със сигурност ги умешваш. Не, ти кога му каза за миналото ти, че последствие някой я закарат. Не, да. Как чакай, аз сещам как беше. След тогава? Не, това беше следващите серии. Те тогава, в тази серия те тогава не ни я показаха, дори че тя е помолила Пам. В следващата серия беше следващата като ретроспекция. Точно така, беше. Аз зато и ги умешах. Мисля, че Елена отиде при него и му каза, нали, всички ние искаме да си говорим с вас. Може да не е Елена, но мисля, че беше Елена, но има едно момиче, което наистина има нужда повече. И ти тогава даже разбра едно такова. Да, стави много такова, ужас. И сега и ставиш, пошла да се изчерва.
Да, това е, че аз до тогава не бях канила Евгений на среща. Не бях инициирала аз контакт с него и ми беше толкова неестествено аз да прекъсна среща и да го поканя. Mm. И затова Елена така малко ми подпомогна да... Да. Да го направя това. Някои момичета се бяха по-бързо настроени игрово, че като прекъсваш среща, не е като навънка да прекъснеш среща в живия живот, да. Ми е просто прекъсваш играта на някой, за да можеш ти да поиграеш. Не беше странно, аз... В смисъл, за мен не беше като игра. Да, да. Реално ти си прекъсваш разговори, не мога така да се натискам там, да се бутам. А, извинявайте, аз само тук да ви прекъсна, нали? Много ми беше неестествено. Да, с това казвам, някой не може да се отпуснете. Буквално два пъти съм прекъсвал. Веднъж съм прекъсвал. Да. Е, виж, в тия случай може да видиш, кои са наистина стеснителни и по-светички. А това, че съм го прегръшвала и съм го целувала, да, вече се чувствах по-отпусната с него в последствие. Нали? Чувствах го по-близък и затова се отпуснах, нали, накрая. Но иначе в началото съм си доста така... Нали, аз ще, всъщност, по-скоро моята спекулация беше, че ти знаеш, че по този начин нещата при теб работят. В нормалния живот, дали в предишния, дали в сегашния, ти не съм сигурен, но няма как да не работят. И в този момент, когато ти всъщност си заплашена и искаш, нали, да го почувстваш по-близко и той да те почувства по-близко и се вкарваш този начин, по който знаеш, че работи с мъжете. В смисъл, това несигурността ли? Не несигурността, това където му качваш краката върху него. Сигурността, нали, е. Сигурността, да. И той изглежда, нали, отстрани изглежда различно, защото смееш един образ от едното в другото директно. Да, да, да. Аз осъзнавам, че изглежда малко биполярна. В смисъл, аз се гледам и осъзнавам как го разбират и зрителите. Но аз и действам наистина на усещания. Импулсивно. Добре, да стигнем до дъното. Сега ще питам нещо, което ако искаш, не ти отговаря. Не се чувствай изобщо длъжна да говориш. Какво е това минало твое? Оле, за да стигнем до дъното. Наистина ли е нещо толкова или просто... Не, то става много преекспонирано, честно казано. Те обичат да преекспонират продукцията. Да. Какво е това минало? Алкохол ли е? Много секс ли е? Наркотици ли е? Купони ли е? Не, даже година и половина, почти две преди ергената, аз не бях правила секс. В смисъл... Изобщо няма... Мисля, не съм някаква нимфоманка, супер сексуална и така нататък. Да, не си от Молдова. Да. Секса не е моята дрога. Да. Просто не е било нещо по-различно от живота на всяко едно момиче. Да. В смисъл, всеки минава през този период. Била съм доста по-малка тогава, на 21-22. Точно бях излезла от първата ми сериозна връзка и не я хендълнах раздявата по много добър начин. И примерно 2-3 месеца съм била по-така, повече съм излизала. Да, нещо такова предполагах. Но никога не е имало такива, в смисъл никога не съм прекалявала с наркотици, такива неща. Даже не съм пила доста време вече. В смисъл, промени ми се начина на забавление. Аз преди това го приемах като забавно, начин да разпусна, нали? Но вече с израстването хората се променят. Това е най-естественото нещо, нали? Сега някои хора ще кажат, бивша курва няма, бивша алкохолик няма, бла-бла-бла, което е, нали... Да, пълна глупост. Аз в анимацията сипах хората всичко. Хората се променят постоянно. Да. Това е най-естественото нещо. Да осъзнаеш, че нещо не е окей за теб и да го промениш. Да, пораснала си. Да. Просто. Това е, да. Не е било някакви крайни ексцесии. Само едно нещо искам да кажа. За това там, че, нали, във визитката, което казвам, която, да, много съжалявам за тази визитка, че се подадох да я направя по този начин. Не си първата, нали, че... няма е да си последна. Че се събуждам, нали, на непознато му място, тата. Всъщност сега искам да кажа какво беше станало тогава. Нали, специално за момичетата, които гледат сега този подкаст. Всъщност бях в един бар, нали, бях си взела там някакъв коктейл и някой беше сложил нещо в питието. Всъщност това беше брутална модерна практика в момента. Това беше истината и се събудих в туалетната. В смисъл, аз съм отишла, нали, до туалета да пишкам и се събуждам и не знам колко време беше минало. Но една моя приятелка, нали, ме намери там. Нищо не беше станало, нали, за щастие. Аз съм си влезнала, заключила съм се, нищо. Но те, нали, не са човек намерили, не ме е намерил. Но беше много страшно. Наистина, смисъл, абсолютен blackout. Нищо.
В смисъл, не знам час, това, не знам колко време минало, но нищо не си спомням от това нещо. И всъщност това така ми подейства като шамар, нали? Да съм много... Че той е начин на живот, това нощния живот е много коварен, много тъмен, много... Нещо, което аз не искам повече да бъда част. Наистина беше много гадно и страшно. За съжаление, последните години имам много познати такива момичета. Да. Ужас е това. Просто момичетата да си пазят чашите, наистина. Наистина. Просто само да се обърнеш за секунда, да кажеш нещо на ухо на твоята приятелка и... Да. То най-гадното е, че много често е на хора на мъже, които имаш доверие, все пак си с тях на масата. Не, и това пак как разбърш, много често от ти. Всеки ранда може да го направи. Да, ами аз от две истории, които знам с две различни момичета, дето познавам, момчетата са тези, с които са излязли тази вечер и са приятели в обща компания и такива. Не са случайни с шлифери хора ходещи. Да, бе, според мен доста повече пъти са случайни, отколкото близки. Ама казвам ти, че имам две от две. Да, които са познати и ги знам, да, и знам даже кои са и мъжете, което е ужас. Да. То поне при мен пак беше окей, че нищо не беше станало, нали? Това да, някаква супер тежка травма оставя. Просто извадих късмет тогава. Според тебе познат ли беше мъжа, който ти е сложил това? Нямам идея, може би някой барманите, честно казвам. Не знам. Ужас. Не знам. Да, много гадно. А тогава ли ти дойде горе идеята да смениш... Стюардесто. Ми то това беше преди да замина за Дубай, честно казвам. Ага, още от преди това. Значи тогава си решила всъщност да станеш стюардеса? Ми то в последствие аз просто много обичам да пътувам. И един мой най-добър приятел ми изпрати там някаква реклама, че аз мога да кажа, че че Emirates имат Open Day тук в София, ми каза, айде отиди, нали, те ще вземат, ще бъде много яко, ще обикаляш целия свят. И аз казвам, що пък не, айде. И отидох на кастинга, бяхме около 150 човека, само мен избраха всъщност от всички. И си казвам, айде, заминавам. Правило. И малко лош тайминг оцелих, защото малко COVID. След това COVID. Да. Буквално аз летях 3-4 месеца и после 4 месеца локдаун. И след това напуснах. И така. И значи не си успява да обиколиш много, но... Еми, не много. Ние имахме по 7-8 полета на месец. Нали? Посетих някои готини дестинации. Нали? Бях в Филипините, Тайланд. Тайланд ми беше много голяма мечта. Нигерия, Кения, Уганда. Такива по-екзотични дестинации. И пообиколих малко. А тогава вече не беше Party Girl или още беше? Няма как. Там... Точно там е била Party Girl. Там, не. Честно казано, ти няма как да си купуваш алкохол. В смисъл, в магазините не продава алкохол, трябва ти специален лиценз, който се кандидатства там за този лиценз, за да можеш да си купуваш алкохол. Това е в Дубай. В Дубай, да. Заведенията затварят до 2 часа. Тоест там и да искаш малко трудно не да можеш, си партия. Да. Да. Но пък да, аз бях пътуваш... толкова изморена от полети, че прибирам се и директно му припадам и. Да. Но пък много пътувах. Да. Готино беше. Готино. Ако не беше COVID, може би щях си останал още. Много си пасваш за стюардеса. Истина, имаш си го цялото това излъчване и такова да предразположиш клиента и такова. Да, а с кадро се занимаваш. С какво се занимаваш? Кое е твоето, което най-много те кефи? В момента ли това като цяло, да. Ами в момента с йога се занимавам. Аз съм йога учител. Сега си подготвям моя си студио, което ще отворя скоро. С близките няколко седмици се надявам. И това много си го усещам като мое нещо. Би ли поканила Евгений за ко-инструктор от време на време? Между другото, Евгений наистина си практикува всеки ден йога. Тя наистина е много голяма част от неговия живот. Би го поканила, защо не? Не. Може па да забере, макар че съм сигурен дали го харесват него много жени. Ще стане събитие. Да, да, сигурно ще стане. Провел. Да. Да. Може пък и да. А как стана това с йогата? Как реши изведнъж и то в Индия, ти не е тук да отидеш на курс на в младост, да кажем. Еми, в Дубай пак, по време на COVID станаха нещата. Тогава в Дубай беше пълен локдаун. Нали, тук не знам в България как точно е било, но там нямаш право даже да отидеш до супермаркета. Не можеш да си покажеш носа навън.
всичко поръчваш си до вкъщи да ти носят. Ако все пак трябва да отидеш до аптека или до някой супермаркет, трябва да изпратиш SMS до правителството там, в който да часови диапазон. Колко минути си навънка. Да, точно така, да. Беше супер строго и беше страшно. В смисъл, семейството ми е тук, не знам какво се случва. За първи път преживяваме такава глобална пандемия. Беше. Ами да, точно така се усеща в един момент. Но наистина тук света свършва. Да. И аз бях напълно сама там. Нямах някакви близки хора и ми беше много, много тежък период. И реших, че ми трябва нещо, което да ми помогне да се поддържам, нали, да се чувствам добре психически. И започнах първо да медитирам, нали, с медитации. После започнах и с йогата, нали, физическия аспект. И видях, че ми помага, че се чувствам добре. И върнах се в България, продължих да си развивам практиката и така естествено стигнах и до Индия. И така. Всъщност там си получих обучението за учител. Целенасочено отиде във въпросния ашрам, така се казва, не? Да. И как е преживяването в едно такова нещо? Какво правите там ден? Метете ли сутринта, спите ли на някакви там каменни легла и прочее от филмите? Ми то не беше точно като в Яш Молиса и Обичи, да, нали? Да, хората така се представят, нали? То беше ашрам, обаче училище, в което, нали, се обучаваш за йога. Тоест не сме чистили, не сме готвили. Идеята на този ашрам е, че живееш заедно с твоите духовни учители. Живеете под един покрив, храните се заедно, попиваш от тяхната мъдрост и всеки ден ставаме в 5 часа сутринта. Преминаваме там пречистващи техники, после дихателни, медитация и така цял ден с това се занимаваме. Храната е най-съща всеки ден, като идеята е, нали, да постигнеш едно смирение, нали, да не угажеш на все едно вкусовите си рецептори. Човек, ако може да контролира какво да ден. До Яш Молиса, обичаш да ти кажеш. Еми, до някъде, да, има го малко. Да, беше много, много такова смиряващо преживяване. Беше интересно. Би ли отишла пак на такова? Да, да, бих отишла пак. Индия като цяло бих посетила отново, защото тя е огромна. В смисъл, цял живот няма да ти стигне сигурно да попиеш изцяло обстановката, да обиколиш всичко навсякъде. Със сигурност има още много неща, които да видя там и с удоволствие бих отишла. Ти там внимавай как обикаляш, защото Индия има една много неприятна култура, където хубави бели момичета не е много безопасно да обикалят така. Чувала съм го това, да, и преди да замина, че там, особено на тези влаковете, изобщо не трябва сама жена да се качва. Да, моята изнасилят е така 5 човека и никой няма да му пука. Всеки гледаш, каже ми. Нормално. То наистина е нормално. В тяхната култура това не го приемат за някакъв страшен проблем. Да, да. Че внимавай точно с Индия. Тъмната страна, да. По-хубаво, повече на Азия ходи, по-на изток. Там ти спомена някой, там е по-приятно. Да. Си Тайланд и там може да обикаляш. Да, Тайланд. Ще ти разкажа, аз ги обичам там. Там съм специалист по тях. Джараф е специалист. Да. Азиатските са мод. Дайте да се върнем на Ергена. Ще ти дам. Да се върнем на Ергена, обаче преди това само да те питам рутинните неща. Коя зодия си? Зодия Телец, всъщност имах рожден ден преди няколко дни. Да. На 2 май съм. Честит рожден ден. Честит на Патрици. Някой подарите ли нещо от Макарон БГ? Еми, не, ама ето за следващия рожден ден. Да, ще знаят вече. Още нещо. Коя година си родена? 95-та. 28. Да. Къде? В кой град? В София. Да, и в колко часа, ако знаеш? Е, знам, че съм, а сега какво? Аз те питам да си направят на това карта. Да, много от зрителите, които слушат, правят и някой ще я изпратят. Да, нашите зрители обичат. В 1.20 на обяд. 13.20 на обяд в София. Да. Е, който аз много вярвам в астрологията, карта, така че да, повете ми, пращайте ми. Да пратят на Вики. Да, ще се радвам. Да. А китайската знаеш ли си? Китайската зодия ли? Да. А е, прасе съм май. А, да, прасе излез. Е, ами с тоя чипс, видиш са. Да, и китайците сте... Няма ви, персоналите. Състрадателен, щедър и голяма концентрация. Доста си пасва. Поне от колкото за малко съм те опознал, доста си пасва. Хубаво прасенци си. Добро прасенци, да. Да. И си хапвам.
та да се върнем на Ергена. Ерген. Така, докъде стигнахме ние? Ти смени лагерите. Аз знаеш кога помня кога ги смени? Имаше една игра с избутване. Мисля, че точно тогава поне ни го показаха рязко смяната. Две момичета се смениха позициите. Ти коя беше другата? Коя ти... А това с шаха ли? Да. Да. Тогава беше, в този епизод беше... Някоя Елиния върна на шаха. Елена ме отстрани, за да върне... За да... Не за да върне. Елена ме отстрани, за да вкара Меган в играта. Mm-hmm. После Елин... Те върна. Понеже, май, да, понеже не е честно, ме върна. Да. И махна Ирина тогава. Мисля, че точно това беше точно смяната. Така, Ирина отначало беше приятелка с Габитата и с това. Мисля, че точно Ирина отиде към другия лагер, пък ти към... Така изглеждаше. Смисъл, лагерите не са толкова... Да, те не са много толкова строго, нали, изразени. Просто граници. Тогава ми направи хубаво впечатление решението на Айлин. Mm-hmm. И затова ме изкефи. И си казах, тя не е лош човек, смисъл. Да. Тя не е лош човек. С Габи Елисавета, всъщност. Тя каква Елисавета ти беше връзката? И... Аз с Габи се разбирах, честно казано. С Елисавета не сме били близки, нали? Говорили сме си нормални неща за нейната работа, за моята работа, нали? Чисто такива нормални разговори. Не бих казала, че ми е близка. С Габи, да. С Габи се разбирахме, за мен тя е много забавна. Това и Елена даже го е казвала, когато не си използва хумора за да напада, тя е забавна. Даже и Пами се е смяла на някои от шегите. Просто... Аз много съм и се смяла на Габи. Смешна е, бе. Смешна, наистина е смешна. Ражда ги понякога без да иска като Тутан камиона, понякога е нарочно, но и се получават много забавни. Получава ти се, тя просто няма филтър. Смисъл, каквото е в главата, тя директно си го хвърля и аз оценявам нейната искреност. Смисъл, аз знам, че Габи, примерно, никога няма да ми каже нещо зад гърба. Да, просто... ще го каже пред теб, ако не те харесваш, ще те нареди. Ти много си тъпа, бе. Ами, Габче, така е сега, какво да се прави? И не знам, такива хора е лесно да комуникираш. Нали, не подкрепям, разбира се, това, че е била по-груба с Пам. Но пък си има и положителните качества. Да. Елисавета беше странно, защото ти всъщност някакси, то даже не беше опит за защита, но когато тя там си изнасяше голямата тирала. Това не съм го гледал, между другото. Ти тогава вътре, докато си говориш с другите момичета, така, тя или не ги мисли тия неща, сега афектира, нали, нещо от този сорт беше. Не беше пред камера нещо, просто докато си говорите с другите, наистина беше нещо, което явно си го мислеше в този момент. Да, ами то вече напрежението беше толкова ескалирало и някак си исках да потуша това нещо и да го обърна на нещо не толкова сериозно, може би, нали? Защото наистина си личеше, че Елисавета говори под афект. Нещо тя даже не мислеше, тя просто изкарваше едно след друго изреченията, думите и ми се иска поне да не ги е мислила. Въпреки, че човек, нали, показва това на другите, което носи в себе си. И често ние нашите собствени страхове, несигурности ги изкарваме навън. Да. И предполагам, че Елисавета, тя самата има някакви, не знам, не харесва себе си по някакъв начин и го изкарва навън. Не знам. Но не е било, защото съм я подкрепила, нали, да кажа да, Елисавета е права. Аз не съм казала, че е права, а че не ги мисли тези неща. И че е ефектиран. Което е различно, нали? Да, абсолютно различно. Идеята е, че ти беше всъщност единствения, който макар и така отстрани, някак си я защити и си мислих, че някой те е нападнал заради това. Даже съм чуден, че не същите хората гледат. Ами, трима човека ми писаха тогава как може да са на страната на злото. Да, нали? Ето така го изглеждаш, защото никой друг не каза нищо за нея. Да. Пък никой не защити Пам. Което също, нали? Ама някой от всички дит минал, тук вече не помня, кой беше казал, че Пам е искала никой да ни я защитава, да няма адвокати. Ами да, това така ситуация беше. Което е нормално, в смисъл, то ще е смешно те да двете да се карат и ние като някакви нали, квачки отгоре да им таковаме. Да им адвокатствате. Ами да, нямаше нужда, въпреки че... да, разбирам как се е излъчило, как е излезло, нали, че всички все едно никой не иска да защити Пам и аз защитам Елисавета, но...
Да, то, твоето не беше те... защити, то беше в метка, просто защото я толкова нямаше коментари за въпросът, която беше кулминацията на този епизод. Да. И трябваше да се покажат и изглеждаха така. Ние гледаме зрителите като едно общо, но то са различни хора. И различните хора изкачат за различни неща. И тези, които изскочиха защо не защитихте ПАМ, зрителите, ако всички защитавахте ПАМ, другата част от зрителите ще да изкочат и да кажат, ви какви сте адвокати, тя не моля да се оправи сама. Да. Тъй, че да. Няма правилно решение там. Няма, тук каквото и да направиш, винаги ще има някой, който те харесва, да. Който те съди, така че... Най-добре си за мен, е, за мен е по-правилното е, може да се каже нещо, или съвета спри, или нещо такова, и до там, но защита в никакъв случай. Всеки би трябвало само да може да се защити сам. Да, но точно в тази ситуация, нали, както имаш хора, които ми казват, нали, че съм на страната на злото, имаш и други хора, които пък ме защитиха, нали. От гледна точка на това, че нали, че ПАМ пък се е правила на жертва. Че тя се носи и го е... Да. Да, тя си има и там. Тя е много полярна ПАМ. И защо не... Така, че... Не знам. То не ги ще има. Ти действаше като миротворец и още един път. Не то не е точно миротворец, ми ти отиди при Валерия, когато беше сама да си говори с нея. Ти беше тази, която отиде да си говори с нея, да я покани, ако иска да идва там. Как я чувствахте, Валерия? Тя нарочно ли се отцепваше да става единак? След като Елини Джия и ги изгоних. Да, ми не мисля, че се отцепвала нарочно. Тя просто усещаше сякаш, че от другите момичета, нали, има малко негативно отношение. Да, все пак те си бяха тричките най-близки. И тя остана самичка. Mm-hmm. А пък аз не смятам, че... Да, ние сме конкуренция, обаче сме и хора все пак. Mm-hmm. И в къща с още пет жени тя да е сама. Някакси не ми се струваше редно. Да, аз тогава и го казах, нали, да, ти ме дразниш понякога. Нали, дразниш не всички с това отношението към Евгений и така нататък. Но това не означава, че не може да общуваме с теб, нали? И че винаги е добре дошла. Иначе, ако... Просто не ми харесваше това разделение, защото да. Трябва тя да е сама. Да, да, точно. Някакъв изгнаник там. Не го ли... В смисъл, вие можете ли да си представите, ако някой е сам, дали ще бъде харесван отвънка или не? Не знам, другите момичета как са го мислили. Аз нямах идея това как ще се представи отвън и не съм мислила как ще се възприеме, честно казано. Просто си действах от моето вътрешно усещане и възприятие за нещата. Да, не е стратегия. Не, не ми беше, да го вкара това. Единствено, не ми беше Елена правилно просто. Може да и хрумне нещо такова, да погледне и да го прави стратегически. Да. Единствено, реально. Нещо да минем през всичко, да изчистим всичко. Да. Няма как. Ти колкото да пресмяташ някакви неща, никога не знаеш как ще се излучи и как ще възприемат хората. Така че аз от моята гледна точка си ги правих нещата. Зато и на синхрон, като казваш нещо негативно, веднага добавя и позитивното, да не могат да го изрежат. Без да се съединявам. Да, без да дишаш. Добавяш, продължаваш си зачето. Съвет към бъдещите участници, ако ви е страх, че може да ви резат нещо, продължавате да не може наистина да се изреже. Да не е на два различни стейтмента. Ако ви изрежат, поне да изглежда са задъхвани изрязване. Да, да. Това е добър съвет. Ще знам за следващото реалити, ако ще участвам. Би ли участвала? Бих участвала, да. Бих участвала в Игри на волята. Ама мисля, че не съм достатъчно физически подготвена. Ще изпочупат там. Там е голямо изпочупване. Не мисля, че съм физически подготвена, но ми изглежда готвено такова приключенско. Да, ами и друго, Survivor. Survivor, примерно, е по-леката версия. Там може да не си чак толкова физически подготвена. И като преживяване, между другото, Survivor е уникално. Може да не е много приятно за гледане в момента си неща, които правят, но наистина като преживяване, Survivor е уау. Наистина, уау. Остава много голяма следа в теб, Survivor. Да. Ми може, може. Бих се замислила. Тук ще им съберем цял отбор на Survivor-ите до година. Да... Ергенките после в Survivor. Да ви кажа, повече ще се гледа. 100% повече ще се гледа. Да, представете си, точно Елина, аз като амазонка си я представям. Много ще се върже. Ти ще имаш само един проблем, защото ти си добричка. А Survivor, това е минус в много случаи. Те бързо ще ме... Изфишкат. Изфишкат, да. Не се знае, в Survivor се търсят различни неща. Но бих пробвала. Да. Пак така за тест на характера да видя. А в Ергенът още веднъж?
All Stars, да кажем. Чакай, тя се заета вече, какви неща питаш? Ергенът All Stars. Ако случайно не си заета, когато снимат Ергенът All Stars, така да го кажем. Еми, да знам, май не бих участвала пак, нали, за втори път. А в момата да събора 25 пича за тебе? Не, не, не. Не бих участвала и в момата, не. No. Приключих вече с тези любовни предавания. Достатъчно ми беше. Аз един за друг. Айде, последното любовно предаване. Да, не, и не. Там не. Да. Не. Правилно се насочва. Вече ги е по-приключенски. Да, да. Да. Аз си в приключение, как гледа, отива в Индия на Ашрами, лети по света, Уганда, Нигерия, това са държави, които... Да, носи го този приключенски дух. Аз, да, и това да замина за Дубай. Аз си го реших буквално днес за утре. Но после за Индия, да. Обичам такива нови преживявания да ми се случват. Ние така учим чрез нови неща. Така, че... Пандемията за малко и аз да заседна в Дубай. Така ли? Точно. Оттам ми беше прекачено. Аз първо за малко в Лаос да заседна с 300 зора, се докопах до Дубай и там полетите един след друг те кенсъл. Да. И седи един за София, един за Букурещ, си викам, дано един от двата поне оцеле и за Букурещ, ако можеш да набута някакси. И оцеля и след два дни мисля, че вече ги спряха и там. Ако не беше от цялото опорът, остах, не знам, ще живея като ония на летището, като Том Ханкс. Мале, ужас, да, то там и на което, тази жега... Което е подействителен случай, между другото. Да, знам. Знам, за един на Парижкото. Най-ни го това, чакай сега. Имахме... А, играта с рубините. Ти беше от тези, които искаха да сте роби. Да прислужвате. Да. Защо искаше да си роб? Еми, защото аз не мога да давам заповеди на хората. В смисъл, не ми е някакво комфортно. И като знаех, че трябва да сме строги господарки, нали, да карам другите момичета да правят неща за мен, аз нямаше да съм... Аз щях съм най-мекушавата, със сигурност. Като поле. Нямаше да мога да влезна в роля. Mm. И предпочетох да съм си от другата страна. Аз съм пък и свикнала, нали, в Emirates. Да, там сервиса е на много високо ниво. Беше, то си личеше да, толкова беше много. Да, приятно, наистина. Беше приятно да се грижа за тях. И така, тая роля ми беше по-комфортна, така да се каже. Не мога аз така... Не съм грубиянка, не мога да давам заповеди. Не е моето. Да. Значи не беше да ти рокличката, okay. Синята рокличка. О, беше много яка тази рокличка. Той заради рокличката е била. Много добра рубиня беше. От всякъде си бяха си като в първа класа тези. Ти не знам всъщност дали на коя класа си обслужвала. В икономичната бях. Не стигнах до бизнес и първа, ама нищо. Те ще да се представиш много добре в бизнес класа. Казвам ти го. Благодаря. От опит. Аз не съм фен на тази професия, между другото. На кое бе? На стюардесването? Аз обичам стюардеси. Защото е... За първи път чувам мъж да не харесва стюардеси. Не съм фен на професията. Заради вас, не заради мен. Защото там е малко макдонализация. Тоест, промиват ви мозъците и ви слагат психичен багаж такъв. Малко като в Ергена, само че там клиентът е Господа, а не Евген. Е, да, да. Ама пък така се учиш да си много... Но най-вече говоря за тия класи, които не си стигнала. Mm-hmm. Да, да. Там се минава там тегава макдоналдска школовка. Да. Без много мърдане, нали, надясно. Психически багаж, който после ви пречи на жените. Да, ми може, може, не знам. В икономична беше малко по... Да, там е по-нормално. В бизнес, приятно, да, аз съм бил... Един път съм бил в бизнес клас, защото ме апгрейдваха поради някаква причина. Без да си го плащам това. И много беше странно. Между теб сигурно няма ти хареса, защото там си един вид като господар. И те идват и по име такова, бита това добре ли, достатъчно студено, достатъчно. Да, може би толкова. Няма се почувствам. Много, да, комфорт, да. И на мен не ми беше толкова смисъл, странно ми беше. Да. Ако не се замисляме, ние не се замисляме. Не публиката, ще така, клиентите не се замисляме и окей, дето викаш, няма мъж, който да ни харесва в такова отношение на стюардесите, но за вас е гадно. То това имам предвид. Мен ми харесва като душа, не е самото им отношение, че ми се лукуват. Те го правят механично обаче. Не изпитват нищо към тебе. Ми зависи, не знам. Не знам, аз всеки човек, който съм обслужила на полет, смисъл съм си го усещала по някакъв начин. Нали, не е било такова пиле или телешко, нали, какво искаш. Ами винаги ги поглеждам, hello, how are you, та-та-та. Смисъл, независимо колко хората. Мисля, че си е до човек, не знам. Е, пък сигурно, аз не съм работила и толкова дълго време. Трябва, аз съм работила кратко и още ми било интересно, ново. Нали... Спасението е да работиш малко. Да. И да се махнеш бързо. За Ергена пак? Какво беше? Да. Да. Нещо исках. Не, нещо много важно. Пак малко дискомфортно се почувстваш. Сцената с винарната, с виното.
Така. Да, когато ти се възползва от лигавенето на другите момичета, е, за да натрупаш кредит. Аз ти го казвам така, да не ли ги малко. Да, аз казвам да ви как ми изглежда и аз как го видях. Ти сега ще си кажеш. А гледа ли го по утре? Не, не съм ги гледала. Аз много епизоди не съм гледала. Ма си спомням, нали, да. Горе-долу. Това не го гледа. Не, не. Да. Трябваше го гледаш, то беше забавно от другата страна, твоите... самите момичета какво правиха. Докато те се легат, твоите физиономия и на Евгений бяха едни същи, възмущаващи се. Ами то, не, аз не бях възмутена, мен беше просто адски неловко, разбирате ли. Просто толкова ми беше неловко в тази ситуация. Нали, аз трите по-отделно мога да си общувам с тях, нали, с Айлин, Валерия и Джия. Обаче, когато те се събрат заедно, става като един. Не знам как да го обясня. Просто имат си едни техни си шегички. Аз те разбирам, но напълно те разбирам. Нали знаете как? Да, е? Да, имат си вътреш, като... нещо вътрешно си имат между тях и ти да, си като аутсайдер. Когато виж двама супер близки хора и ти се чувстваш... Трето колело. Ние да се засмееш, нали? Аз опитвах да се смея някакви неща, обаче аз не мога да влезна по някакъв начин адекватно и беше толкова неловко. Добре, беше тая котка от време на време там да разведрява обстановката. И... просто не знаех какво да правя. И Евгений, когато ме издърпа за среща, си казах, леле, добре, малко, така малко да си отдъхна. И така, защото той тогава какво ме питаше, нали? Нещо за тях те питаше. Точно целият ден си беше така, понеже, нали, там като брахме грозото с ножичките, да. Аз си го изпълнявам съвестно, нали, хвана с пикошничката и си бера там. Знам, че това ми е задачата. Някакси... имаше го, нали, това отстрани Евгений, ела тук, помогни ми, оно ми е тежка кошничата дата, и аз не мога такива неща да правя. Нали? Не е моята роля. И още тогава ми започна ми става някакво неловко и то си продължи вече и цялата вечер. А момичета, знаеш, какво направиха, докато ти беше насрещана? Ти ли разказаха? Не си ли гледала наистина? Не съм. Те почнаха да те послушват. Да, спряха да такова от джия, казва, и чуха там, те не са лоши момичета, нещо, което... Тропани в момента, да. И бяха недоволни се да ти да. Послушат. Само да споменем, че и Поли беше там, нали? Не се лъжа. Поли беше там, да. Само, че тя пак като излишния крак, де се търчи на масата. Да, ми... Да. Подслушваха те, за да видят дали няма да трупаш кредит на техен гръб. Не съм искала да ги дискредитирам по някакъв начин пред Евгений. По-скоро исках да обясня аз защо се държа по този начин. Нали? Защо мълча цял вечер? Не защото не ми е приятно в неговата компания или нещо такова, защото просто не знам какво да кажа. Това е. Аз като нямам какво да кажа, предпочитам да седя така и да чакам да мине времето. На нас, зрителите, не изглеждаше, че ти всъщност, защото ти сега като го разказа е по-различно. Те си имат собствен хумор и ти просто не може да се впиш. На зрителите не изглеждаш, че ти осъждаш, както Евгений, така и ти осъждаш тяхното лигаване. И ние тук го обсъждахме доста. Той Евгений се чувстваше издишен, според мен. Да, той беше. Еми да. И той аз се лигавя на моменти. Смисъл с... Да, това е много натурално, когато си с близките приятели, да влезете в такава обстановка. Да, но... просто аз не съм била чак толкова близка с тях, че да, да влезна в това нещо. То е даже хубаво да се лигавиш. Това означава, че усещаш близък човек като теб, че може толкова да се отпуснеш, че да такова. Значи, т.е. те някак си не ви допускат ли, когато те трите си... Но те не го правят нарочно. Те не, че не ни допускат, но просто... имат си тяхното. Да, ти си на тяхната среда, си, която да. Не може така да им е забавно, забавлява се, обаче отстрани на мен просто не ми беше... не се чувствах адекватна там. Да. Че не трябва да не съм излишна в това. Да. Даже това накрая изпих една чаша винце, така малко да се отпусна. Това с виното, и това също го направиха исках, да изглежда зле. Исках да знам. Обаче то беше така, че нали, бяхме на дегустация на вино. Евгений постоянно наливаше различни тип вино и аз винаги не искам. И накрая казвам, айде, добре, ще го пробвам. Те му ще така, това е много хубаво вино. Аз казвам, добре, ще го пробвам. Нали? То половин чаша. Нали, за дегустация колко? И си казвам, айде, ще го пробвам, нали? Обаче толкова време не бях пила, че една глътка и направо ме замота. Пак изглеждаш, да са върнали към миналото, да не се ли връща към миналото. Да, изглеждаш се, но се бориш да не се връща към миналото и награда се предаваш да си пиеш от виното, но когато него го няма и си говори с някоя такова. Някак си беше наметнато, че така... Така се получи, наистина. Просто така се нагласиха нещата. Да. Добре, до някаква степен не беше ли така? Ами не, защото аз и сега не пия. Смисъл, не ме кефи, не ми е приятно. Нали, от време на време пия по една чаша вино вечер. Например, на рождения ден изпих една чаша вино. Ама, за моталите.
Да. Ама някакво... Ама... Аз не че нещо, кой знае колко ми е любопитно и важно, не, ама т.е. била си на крайностите или че сега не си го отдаваш? Защото аз съда по себе си. Не се спирам, нали казвам, че от време на време пия по чаша вино, но вече не ми носи това удоволствие, не знам как да го обясня. Въпреки че аз си го обяснявам преди, когато съм излизала повече, аз съм била винаги много такава притеснителна, неуверена и когато си пина малко, ставам по... отворена, да, или по-отпусната. Е, и всъщност това е. Аз от неувереност в себе си съм наблягала повече на алкохол, за да се отпусна. Няма да ти повярвам, че си неуверена, е. Верно ли нищо не може да повярваш? Да, дори мога. Сега, като седи и си говори така. Еми, мен пак ми изглежда уверена. Ти си много слаб покер играч. Аз трябва да играя някой път с тебе, наистина. Че аз не съм покер играч. Еми да, личи си. Иначе за пиенето, какво исках да кажа по себе си, че цял живот аз пия малко. Обаче, затова когато пия си пия. Просто не слагам никакви граници. Ама примерно по 2-3 седмици не пия грам и после като изляза се напуквам като казак. Нямам против това. Ами аз съм го имам преди това. Нали така няколко пъти, нали, да излезна в седмицата. Просто аз някакси, аз се напивам от много малко. Това е проблема. И аз се напивам от малко. Че да. Аз като изпия там един джин и вече да, ти щом от малко вино, така ти е станало. Много бързо минавам на границата и това е, че аз не съм снарвила, нали, с литри да пия нещо такова ми. Един-два джина и вече съм уху. И то това е при мен да съм напила. Ясно. И то излиза се едно. Съм пила някакви промишлени количества, ама да. Да, по една чашка. Лоша гами изигра това, ама... Нищо да е кари. Те хората, които трябва да се усетили. Това са малко... Да. Това са леки такива закачки. Ти никога не си била в някаква лоша светлина. Няма човек, който да не пие реално. Смисъл, всеки... То това си го има сякаш на Балканите, нали? Айде за наздраве. Да. Не пиеш, ама айде за наздраве. Да, за малко. И ние си казваме наздраве по цяла нощ. Да, това не само по един път. Сещам се една игра, където ти трябваше да казваш на... Мисля, че на ПАМ беше ти. С аватарите. Оле, толкова беше. Мале. Да. И там такъв срам. Да, точно това ще е. Всъщност началото беше окей. Първата част на играта беше добре, нали? Но там вече второто, когато трябваше да говорим за секс, мале, толкова ми беше неловко, хора. Ужас. А не, един вид по-лесно или по-трудно е, когато не го казваш, ти го казва аватар? Ами много по-трудно е. Първо аз, нали, бях с слушалки и микрофон. Една слушалка нещо не ми работеше. Не чувах много добре. Прекъсваше ми. Нали, аз казвам нещо, ПАМ трябва да го представи на Евгений, после неговия отговор аз почти не го чувам. В смисъл, беше някакво много стресираща самата обстановка. И аз това през цялото време бях и ПАМ, и тя ми повтаря. ПАМ, не го казвай това, тя... Не го казвай това. Аз оф. И тя оф. И то става едно такова, разбираш ли? Много такова. И като цяло за мен това е такава интимна тема, която трябва да се обсъжда между двама души, когато вече са изградили някакво доверие помежду си. Аз не мога така говори за секс. Еми, какво да кажа? Не знам. Коя беше най-добра неловко беше в това там да говори за секс? Май Елинчето беше най-добра. И аз така мисля. Айлин, но тя не се притеснява да говори на такива теми. Аз съм малко по... Не знам. Върши ти не ми вярваш, нали, че съм по... Не за секса. Не за секса, за увереността ти като жена пред мъж. Аз това имам предвид през цялото време. Ами... Нямам предвид да си по... С Евгений не бях уверена, защото аз по принцип се влюбвам в отношението на мъжа, нали? Ако знаех, че Евгений се държи само към мен по специален начин, аз щях да бъда много уверена. Но като виждам, че той явно изпитва много силни симпатии към Валерия, към Валерия. Към другите не мисля, че изпитва нещо. Може би към Елена малко. Но това някак си ме кара, се чувствам, че не съм достатъчно привлекателна или нещо не му харесва в мен. Не знам. Разбираш ли? От такава гледна точка съм била неуверена. Не, че не съм уверена в себе си като жена, нали? Аз се харесвам. Да. Мисля, че изгледна това. Очевидно. Но... Как не го разбори? Когато тя трябваше да му дава роза, ей, тогава толкова си пролича това нещо. Аз мисля, че няма да ми е приеме, да, наистина. Мале, ето, тя мисля, да наистина, и то много натурално беше. Ма наистина ли приеме? Защото ние бяхме, накрая само аз и Валерия май останахме да даваме рози. Нали така? Май да. Да. И аз мисля, че на Валерия сигурно ще вземе розата, че трябва една да си тръгне, и това ще съм аз. И отивам там и Евгений, ще ми приемеш ни розата, и той гледа надолу и аз
ужаса, трябва да си измисля реч, нали, за тръгване, какво да му кажа точно. И той като каза, дай аз, сериозно ли? Той дай аз, ама наистина ли? Да. И съм, наистина бях лод, нали, много се изненада. Да, наистина беше така. Да. Мен доста странно ми гледаш, към, що пък се чуди, що как няма да даде роза? Да, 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 аз като цял бях сигурен, че той ще вземи всички розите. Верно ли? Аз мисля, да? Няма да ми, няма. Не знам, вече накрая си. А на следващия ден тогава в случая пак остана с Валерия и този път... Пак остана с Валерия? Да, да. Да, и този път вече знаеш, нали? Еми... Или? Знаех, обаче имах с едно някаква малка частица, която си мисля, че може и на мен да ми даде за части от секундата, просто защото конкретно в този епизод Валерия много би ясно беше заявила позиция, че тя иска да го промени и че няма да... Да, бях се скарали за фермата. Да, там, и че има шанс нея да изпрати. Да. Но това е било 1% от мен си го е мислил това. 99% бяха аз си тръгвам. В смисъл, аз буквално седнах до него, му казах, Евгений, аз им чувствам, а не съм влюбена в тебе. Смисъл, няма как той да каже, ми тя не е влюбена, ама нищо, айде. Айде да я взем за жена. Нали? Няма как. Той просто иска жените да са сигурни, че го обичат, че са влюбени в него. Но, което аз не можах да му го дам. Той да иска да се бори. Това само несигурен мъж може да го иска. Или за мен. Ерген. Да. Да, ама... Но еленската теория, където беше... борбата не свършва в шоуто, продължава и навън. На това как реагира? Това стресна ли ви? Че Елена ще ви гони на всяка навън? Не има квартири до вас. Начин, нали? Но все пак аз не съм съгласна с това, с това нещо. Според мен Евгений, която и да избере, нали, дори да не избере Елена, защото тя каза, ако аз видя, че той не е щастлив и че е направил грешния избор. Според мен, дори да си мисли тя, че той е направил грешния избор, той сам трябва да достигне до това заключение и той да я потърси. Нали? Не, някакси не е етично ти да преследваш човек, който е във връзка, дори да е нещастен в тази връзка. Нали? Чисто от самоуважение и към, нали, уважение към теб и към човека... другото момиче, другото което момиче, е да, победила всъщност. Да. Да, значи нашата гледна точка. Не мисля, че е много. Не е окей. Okay. Да, за нас беше, че Елена играе стратегически тук. Аз много сме съмнява, ако тя не е спечелила сега да ходи и да свети на Евгений, където и да иде. Едната идея беше да ви стресне вас малко, да си мислите, паси. Тя Мика даже го каза на инсинхрон, вика, оп, сега може да има проблем на главата, трябва да се оглеждам и за Елена. Да, няма зад някакъв Джо. И другото е да си засили профила за финал с идеята, че аз съм жената, която толкова много наистина го иска, най-много от всички други, която я прави по-добър финалист за едно реалити шоу. Това за нас е в Елена. И може тя Елена да си има стратегическо умислено. Все пак допускам и, че вътре наистина много се е прехласнала по него. Все пак сте в затворен балон. Това също го има, да, да. Защото там ти не можеш много наясно с чувствата си. Всичко е много преекспонирано. Според мен тя, Елена, по-скоро е видяла някакви качества в Евгений, които тя иска да ги види. Смисля, тя си ги е проектирала върху него и се е влюбила в този образ, който си е създала. Но не знам, това тя може да си го каже. Питаме нея като дойде. Все пак той доста се постара тя да развие чувства към него, нали? За рождения ден там, изненадите, колието, подаръци. Мисля, показваше си много специално отношение и нормално тя да хлътне. Да. Играят си я и нея. Не знам доколко я играят или тя играе, или не съм сигурен, като дойде. Тя ще ви разкаже. Да, пак не съм сигурен дали ще разберем, защото тя и нас мога да ни изиграе. Елена е сериозен противник. Но ще видим. Значи, тук съм си записал нещо, което не се сещам. Избухване на Мики. Избухва ли си срещу Мики в някои от последните серии? Избухване на Мики. Срещу Мики. Да, нещо е казвала, ядосова или те да знам. Защото ти не избухваше много. Не помня. Ти помниш нещо такова? Мисля, че от вчерашната ли по-вчерашната серия? Някъде от там, защото тя май беше... Микаела се включи също заедно с, мисля, че с Карабаджак по едно време, заради това дали ти харесваш Ергена. Мисля, че това беше. Да, ама не съм много сигурен. Не съм много сигурен. Това е, да, че... Де да знам. Имаше и още едно, ама не знам дали ти тогава избухна. То беше, когато ви се върнахте от лигавенето с виното.
И Микаела тогава беше подлъгана от Карабаджак и Елена, тя да подхвани разговори. Тя ви пита... Ема тогава Джия беше. Дали Джия имало дълбоки разговори, тогава Джия захапа не. А, да, да, да. Е, тогава аз, нали, после им обясних там на момищата реално как е било. Да, ти също си им снесе, даде им информация. Еми, че не сме си говорили, да. Смисъл, не сме си говорили с Евгения реално. И това ги подхрани. А, защото аз очаквах, че някак си ще... Значи, ние петте, нали, на среща с виното, ще си говорим с Евгений. А не, че три момичета ще говорят и... Разбирам те какво искаш да кажеш, че хората разбират разговор. Ще е нормална среща, а не трите приятелки да. И с нищо друго. Някаква реципрочност между всички. Да. Тя Мика, между другото, мисля, че е много лесна за подхлъзване. Тя е някаква, като се притеснява, много говори едни неща без да иска, кринджави, така да се каже. Нормално, толкова се притесниш малко. Да. Да, да, и за нея. Какво мислиш за нея? Че другите ги обсъдихме вече. За Мики? Да, да, за Мики. Ми... Много е готина. Смисъл, аз я харесвам Мики. Нямам нищо лошо към нея. Не ме е дразнила там с нещо. Но не мисля, че е харесвала Евгений, честно казано. И точно това не го разбирах много. Защо мен толкова ме нападаха за това, че аз не съм сигурна в чувствата си, като самите те не изпитват любов към този човек. Защото ти го изяви. Мики със сигурност не беше влюбена в него. Да. Тя ти, си го знае. Ти го изяви. Те не са, казвали, че са чудят. Ти им даваш патроните. Да, да, ти си показваш, че ти си показваш слабостта. Да. Аз не знам да. За какво го правих това. Да. Те само това чакаха се. Ама то винаги е така. В тези реалиците, ако си покажеш слабото място, те го захапват. Да. Хора като Карабаджак, като Елена, а бързо се усещат. А Ирина нямаше нито една среща с Евгений. Кой? Ирина нямаше нямаше нито една среща. Сега... Поли също, Ирина и Поли, двете нямат нито една среща. За сега нямат. Да. Може да имат накрая. Ето, аз не знам как се развива вече последната петица. Миналата година малко не го гледах накрая, признавам си. Сега ще видя как се развие последната петица. Не знам аз как, но гарантирам, значи от, защото аз не знам, наистина не знам кой ще напуска. Старая се да се пазва от този спойлер, все още успявам. Аз до сега познавам почти всяка. Коя от си отива точно в пореда? И тебе те познах? Да. Две, три. Нищо не си познал. Доста познах. Доста съм познал до сега. Да не вана тук чата. За Елин познали? За мен Елин беше най-големия шок. За Елин не. За Елин не можах да позная. За Виктория познах, за Боряна, преди това познах за доста. Не е познал за теб. Каза, че той ме пита. Кой ще, защото нали, аз се грижа това, тия дойш тук. Бе, трябва да гледаме предния епизод, кой съм казал, бе. Какво то питам? Аз знам, преди ти да си гледал серията и разбереш кой ще отпада, кой си мислиш, че първо мислиш, че ще е Поли, а после, докато гледа серията, вика, абе, Валерия, май ще идва утре. Това е на базик, докато си го говорим. Важното е миналата сенца на обзора. Ти май забравяш ми от сенца, какво съм казал. Добре, добре, добре. По-важното е. Не, да кажа, моя че познавайте. А на обзора ми на ценца помниш ли? Обзора не е важен. Важното е. Бил важен обзора. Да, окей. Така, това, което исках да кажа, беше, че аз наистина нямам представа коя ще отпадне, коя ще има пред, коя ще печели, но съм сигурен, че Поли и Ирина няма да имат среща точно в епизодите преди финала, защото няма как те да спечели. Ето няма вече. Това е моето убеждение. Да. Дали ще е така, чули? Няма го бъркам. Ще видим, да. Нито потвърждавам, нито отричам. Да, точно няма да потвърждаш, няма да отричаш, защото ще трябва да режем, па ние това научиме да го правим и никога почти не го правим. В нещо друго, което му отпитам, завърши с това, че си се влюбила в него, ма ти вече каза, че това не е вярно. Да. А вярно ли само веднъж си се влюбвала преди Ергена? Защото и това го спомена вчера между всички неща. Да. Веднъж съм се влюбвала, веднъж съм обичала, защото за мен те са много тясно свързани. Те може би това хората не го разбират, че нали, излизаш на една среща някой, аз съм влюбена в този човек. Ама ти, ако не го обикнеш, ако не сте стигне до обич, т.е. това не е било влюбване, е било просто привличане. И хората масово това го бъркат. Мисля, привличането, дали ще е физическо или даже на интелектуално ниво някакъв вид, те му казват влюбване. А при мен е различно. И точно за това това и казах. Веднъж съм се влюбвала, веднъж съм обичала. Което си е някаква моя си такава теория. В смисъл, аз така си ги разделям нещата. Не знам дали са така, но аз така го разбирам. Така разбирам любовта. И тоест става дума за двама различни? Не, един същ. В един същ си се и влюбила, и обичала. Да, смисъл, влюбила съм се и в последствие съм го обикнала. Mm-hmm. Това е някоя по-сериозна връзка, дето си имала. Ами да, първата ми сериозна връзка. Университетската любов. Mm-hmm. Да. И така.
Но... И сега за втори път. Еми, да, бих казала. Да. Да. Че... Усещам си го този човек в момента. Нали, още сме далече от сватби и такива неща, но... Не ги казвай, сега той ще гледа бодаш и даде го патрон и правиш същата грешка, а как правиш вътре. А той няма да вътре. Гледа спокойно. Абе, не съм сигурен, дано не гледа. Дано не гледа, не трябва да ги знаят тия неща. Да, да. Нищо, аз съм си честна, пък каквото ще я става. Видя, сега като си честна, я номер 6. Нали, не че се оплакам, че сега си при нас, доста ми е приятно, че си при нас, но номер 6. Еми, то така ли, че нямаше да спечеля. Аз съм сигурна, че нямаше да спечеля. Някак си отстрани много явно Евгений към кого има най-силни симпатии. Да, двечки не, че към са мен Елена не е и Валерия, те са върха на пирамидата. Да. Да. Е, според нас. Не, че към мен нали, не е проявял някакъв по-специален интерес. Все пак той ми беше дал две рози на едната вечер. Да, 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 не габитата, изобщо не го очаквах. Габитата на теб сме ги приписали. Изобщо. Ти му трябва да губите. Двете габита. Да. Да. Изобщо не го очаквах, наистина. Но беше наистина много мил жест от негова страна. Тоест, това е нещо по-специално, което е направил за мен. Но просто знаех, че няма съм аз. И то дали си тръгвам 6, 3, 2... Да. Ей, това трябва да го кажеш на хората Survivor, че те не го разбират. Че трябва или за финал, или да не играеш това. Тогава те наградих. Беше награда, че ти се отпусна вече и показа част от себе си пред него и пред зрители, пред такова. Така че това си беше цяло награда за теб, за добре свършена работа. Да. И не съжалявам за нищо. Ако може да повторя нещата, може пак ще си ги направя по този начин. С тази разлика, че нямаш толкова се обяснявам на момичетата. Да. За моето отношение с Евгения. Mm-hmm. Аз там сбърках. Mm-hmm. Всъщност там си вкарах автогол. Защото нали, там сме всички конкуренция. Тях не ги интересува да те разберат. Mm-hmm. Не, някой божи идея са, не го говоря. Това, общо, но много го използват. Много им споделях за колебания, така нататък. Това се използваше срещу мен. Е, това си го взех като урок. И да не се влияеш от чуждото мнение, защото това е което те всъщност накрая това също. Да. Нарани ли ти наградата, че... не наградата, наказанието на ранилите, че повече нямаш право за тази вечер да виждаш Евгений? Разбира се, че не. Той беше това всички по една среща имаме на вечер. Това е рядко някой подве на коктейл да има среща. Тотална глупа наказание. Не се ли стресна, че може наказанието да е много по-гадно? Абе, беше се стреснала. Аз те виждах, че един бит трупнеш. Да, беше ми интересно какво ще бъде. Аз, дали аз... в смисъл, надявах се поне една от нас да наруши правилото, за да видя просто какво ще е наказание. Uh-huh. От любопитство. Сега, май да аз. Или не бяха подготвили някой да нарушава и затова нямаше никакво наказание. Или точно обратното. Не, искали са, стратегическо. Искали са момичетата да се дразнат. Ем да се дразнат, ем някой да се усмели, ем после да видят дали другите ще го направят след нея. Да, имам предвид да се дразнат, че наказанието е никакво. Че ти хем си нарушила правилата, хем не си наказана. Това не беше наказание. Да, да. Все едно без него. Да. Само дето... Но го струмозих още веднъж да влиза човека да върши работа. Да, да, и той се разкарва. Горкия тък му седал да хапа в тях. И той овта Викторец ще го целува. Да, това Но уме, идвай, че така вито наръши правилата. Идвай на работа, ще. Това е нещо. Не се сещам да питам. Е, много съм щастлива, че минахме през така абсолютно всичко и че успях да си кажа нещата. Да, и то по лек начин. Предполагам, не те натоварихме. Не, беше супер. Да. Сега всички ще усетят какъв човек си, ако който се е чудел такова или към него. Да, и между другото, мен ме кефи много как говориш. Много ми харесва. Да. Е, благодаря ти. Да. Надявам се така спокойно, да съм ти променила поне малко мнението. Така. Промени му го, да. Е, на... супер. Аз друго си мислих за тея. А ти какво си мислиш за мен? Ами аз си мислих за... Аз ти казах всичко чрез въпросите. Мислих си, че си парти гърл с такова минало. Аз в моята анимация сигурно не си я гледал. Така те бях направил. С парти минало, което пак ти е такова, ама си сложила маска в преданието, за да си новата девица, която се е пречистила от всички тия глупости. Да. Те такъв образ ми създава. Така, да, но там върви образа, че даже Евгений ти подхранваше това. Ето, даде ти две рози. А така, момиче, ще казваш колко кофти минало имаш. Браво. Аз харесвам такива неща. Ето, ще махна цели две габита заради това. И после изведнъж сложи краката,
задърпа го яла тук. Викам, ето, това си е тя. Да, бе, да, разбирам какво имаш предвид. Но се радвам, че успях да си кажа да. Нещата, както са си. Той го има те, моите приятели си ме познават, да. Моите си хора. Да, бе, да, много ясно. Какъв проблем имам, бе? Че винаги мислиш, че всички играчи вътре са супер стратези и мислят като ами, да. И за игри на волята го беше мислил. Това по подска да, ни гледа, да. Трябва ти да идея къла, кой никой нищо не вдя. Да, да, да. Съгласен съм. Не са стратези повечето реалити участници. Много, не, по пъти са не. Си те. То е трудно, наистина трудно е. Поне на мен ми е трудно. Аз не съм като цяло стратег. Аз много се водя по усещания в дания момент и каквото стане. И... не може да си правиш планове, стратегии и то накрая има много въпросителни такива variables. Как е? Не, казвам, да, variables. Често го ползваме да. Английските. Но такива, които няма как да ги предвидиш, така че само се затормозяваш. Разновидности реално. Може би, да знам точно че дума. Може би, неизвестни. Да, неизвестни, да. Да. Ти си по-духовен. Знам, аз не може човек, който занимава с йога, ми да е през ашрам, нещо подобно. А и това, защото да го има, на, като клише. На... кое? Ай, жена минала или мъж, ама по-скоро жена минала през духовен Египет, преди това трябва да е била някаква доста голяма, така да кажа, грешница. А така ли? Еми, да, като клише е малко. Да. В общи линии ти бяха направили такъв образ и... Да, бе, да, малко не, така и... започна, ама да. не си се проява. За мен не беше така. Аз съм спорил с него за тези неща, за мен ти изглеждаш свитичка и не се преструваш това нещо, защото това ми е... Даже не мога да се сета някой дали съм виждал да изсимулира да е свит. То да. Почти е невъзможно. Може. Трудно ми е. Даже... те момчета, които ни слагаха на микрофоните и всичко, ми казваха, че когато съм с Евгени, когато говоря с него, толкова силно ми бие сърцето, че не ми се чува говора. Нека говори малко по-силно, защото само сърцето ти чува. Тоест това, те физически такива неща не могат да се предизвикат. Наистина, аз всеки път треперех, ръцете са ми потни. Мале беше много такова. Освен ако не си някой шпионин, те могат да си тако призвикат сърцето. И да го забавят. Май не изглежда така. Да, аз знам вече. Ако си шпионин, си мега добра. Базикал са, наистина, днеска и на мен е страшно много ми хареса разговора. Доволен съм. Благодаря. Зрителите съм сигурен, че на тях ще им хареса. Да. Убеден съм даже. Ще видим после. Нещо да се сещате. Нещо забавно, ако се сещаш случайно, което не е излучено или мислиш... Нещо, ако се спомняш яко. Дали в игра, извън игра, каквото и да е. Ми... най-яката ни вечер всъщност беше... много малко излучиха от нея. Тогава, когато... всъщност Айлин, когато си тръгна... когато манифестирахте. Да. Не само това излучиха, но то цялата вечер беше толкова забавна. Най-яката вечер на всички ни, според мен. Значи най-яката вечер е Ергена като голяма. Е, беше мисля най-забавно, най-спутени бяхме някакси. Не се притеснявахме от това, коя сега ще прекъсне, нали. Ох, достатъчно време ли са били на среща, да отида ли да прекъсна, нали, да се притесняваш, какво ще говориш. Знаехме, че Али няма да ни го върне. И се казваме, аз ще го направим готино. Всъщност с Валерия тренирахме карате, с роклите, ритници и всичко. Лицеви опори правихме. Мики правеше. Но Валерия, да, също беше много яко, го направихме. Танцувахме си без музика, пяхме си, беше много яко. Те нищо не излъчиха, но това беше сплотяващо и глъчно. Да, те нямат как, нямат къде да ги излъчат в този епизод. В сценария трябва да дадат само кадрите, в които новия яд, че Ергена го няма. Да. Въпреки че много хора ми писаха тогава, нали, за нашата медитация там, колко е, че това било най-позитивният епизод, че толкова... да, деца хилихте, толкова когато отново биде. Толкова сплотяващо е било, толкова готино, да. Със силата на мисълта го излъчите. Той се дойде след много малко след това. Да, яко. Вие тогава бяхте по-спутани. Това беше малко след онази игра, която позитивни... ти им направи най-якото, където да се тия се гледат в очите. Да, да. Всъщност тя Елин каза, че точно след това с Ирина са се помирили. Смисъл, това е било като преломен момент с Ирина да си в добри отношения. Не, ама и при Валерия и Елена се получи. То наистина също... това работи. Смисъл, да, окей, ние сме го правили тогава за няколко минутки, но... най-близкия, най-краткият път към другия човек е към с, нали, погледа, очите. Само така можеш да усетиш истински човек и да разбереш, че всъщност този човек е твой огледал. В смисъл, това не е враг, това не е чужд. Ти си едно, в смисъл, вие сте едно. Аз това не го приемам това разделение, не ме кефи.
ние в своята си същност сме от един и същи източник, отиваме на едно и също място. Просто житейски ни път е различен. И не го разбирам това, честно казвам. И ми се иска повече хора да са сплутени, бе, да се опознават. Когато познаеш човек, тогава го усещаш по-близък. Защото него има това, нали, да отхвърляш непознатото. Това не го познавам, лошо е. Това е вродено, нали, в хората. Да, ма гадно е. Не е само в хората, той е в животните. Той има един и същи, да. Идеята е, че много през цялата ни еволюция и хора и животни, непознатото нещо, което иска да убие. Да, точно. Да. То от нас и зависи това, си го развиваме това умение. И се радвам, че всъщност те на момичетата в началото им беше малко некомфортно, нали, смяха се. И аз това им казвам, нали, няма проблем, смейте се, това означава, че ви е некомфортно, mm-hmm. нали, от дискомфорт започва да се смееш, нали, така ти избива, но в последствие всички затихнаха и си го усетиха. Да. Да, и през телевизора се виждаш. Браво, Ики. Ще си много добра в новата си зала. Да, ще се радвам да дойдете на йога. Бас, отдавна се замислям. Мен ми е много трудно. Ама може би ми е време. Много ми е трудно. Аз по-моему имаше един момент, когато тренирах, ама брутално много тренирах кросфит. И то някакви неща там правя, лежанки, много тежки упражнения. Да. И веднъж викам, я пробвам направя йога. Маля, толкова изморен, толкова да ме боли всичко, не съм се чувствал никога. Но на мъжете ми е много по-трудна йога. Много трудно ми е на мен. Ние се огъваме, усукваме мъжете, защото идват по някой път мъже при мен. На тях усещам, че ми е доста по-трудно. Може би те, ако са свикнали на фитнес, да ходят мускулатурата по един начин, нали? Защото там са такива по-статични упражнения, нали? Буташ, дърпаш такова, да. А пък в йогата се усукваш по различни начини и така. Много ми е трудно, а може пък и да дойда, може пък и да ми се получи при тебе. Мяй, може пък да е твоето. Дали, но пък поне да пробвам да не съм толкова зле, колкото бях. Най-малко с медитацията ще се справиш там. С медитацията може да успея, обаче с гъвкавостта. Аз също мислям, аз може да дойда. Отдавна си го мисля. Много ти ствува кръст. Да. Той няма кръст, да знаеш. Точно да е тя йогата за такива, да. За болки в кръста, гърба. Mm-hmm. Ще правим, ще ви поканя на откриването. Айде. Добре. Айде. Задължително. Кога ще? Еми скоро, след няколко седмици. Сега, днес наредихме ламината и само трябва да си го обзаведа. Ама нямаш дата още, не си го... Е, конкретна дата още не. Трябва да си го обзаведа да стане такова готино, уютно, с растеница. Буди и такива неща. Да предразполага, да го усещаш. Ще сложим, ако съм тук, ще дойда, че аз имам малко да инстаграма ти сложим, всеки, който иска се записва, да ти пише. Следете при нея и ще ви се получи много добре, който се запишете. Много приятно чувство такова има с нея, такова отпускащо много йога и духовно. Наистина ще е много добър учител. И ние ти благодарим. Ами това е. Това е. Много благодарим. Беше много готино и мина много бързо. Не знам колко време е, но мина... Два часа? Да, бе. Не знам. Мина супер бързо. Час и половина. Три часа е... Да. Беше малко много приятно, половина. Наистина. Да. Радваме и благодаря така, че ме предразположихте. И на нас ни беше много приятно. Мерси. Еми, те! До следващия път. Чао. Чао.